Карпушчо! Карпушчо! Златко, моето момче! Златко, моето момче! Лай. Лай, моето момче. Шишко ще дадем сега. Седни долу, моето момче. Седни долу. Казах ти, седни долу. Браво, моето момче. Елатко. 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 Дай го. Браво, хубаво, деченце. Елатко, Карпушчо. Елатко! Елатко ти казах, бе. Елатко. Елатко веднага. Ари, моето момче. Елатко веднага. Лай. Лай, моето момче. Лай. Ела, че видя кончето, сега искаш да такова. Да настръхнеш и да го хапнеш. Аз то знам, Карпушчо, ма няма да правим били. Няма да правим били, моето момче. Да. Защото си добро кученце. Стига с тия лигички свински. Тая голяма главичка. Чакай. Хайде,